Знаєте, якщо правильно кого-то видим, пожалуйста, що одобрите на це ото? Не! Сваля ми си матинските, скриваме ги под камък или ги връзваме на цъфно дъно и нареждаме стърки или върки. Завърти се много, доведи си децата да ни вземат матиничките, да докарат ново лято, ново лято, топло лято. Казвали, хайде да попем! In the club.